взаимна между Viva.com и Samsung Electronics. Пред мен е господин Кирил Николов, който отговаря за мобилни телефони в Samsung България. Здравейте! Здравейте! Бихте ли казали няколко думи за мероприятието, което се провежда днес? Близо около по-малко от месец след официалната световна премиера на Samsung Galaxy S5 имам удоволствие да представим заедно с нашия партньор в България Samsung Galaxy S5, който ще бъде наличен в търговската мрежа от 11 април. Целта на това мероприятие е да може журналистите да се запознаят отблизо с нашия продукт и да можем по най-добър начин да представиме живота такъв какъвто е и помощта, която може да ни окаже Galaxy S5 в нашия ежедневен живот. Продължението на Galaxy серията, която започна преди около 4 години, е във всеки един момент да достави нещо ново и да направи животът на потребителите на мобилни телефони по-лесен. След Galaxy, успеха на Galaxy S3 и на Galaxy S4, беше решено да се случа в гласът на потребителите. Хората казаха какво искат, като видят да получават със своя мобилен телефон. Всичко това, което беше казано от нашите клиенти по целия свят, по най-добър начин е въплатено в мобилния телефон Samsung Galaxy S5. Това е продукт, който наистина е създаден по някакъв начин да улесни и да направи по-пълноценен нашия ежедневен живот. Говорим за Galaxy S5 Samsung. Това казвате, да направи живота ни по-лесен. Всъщност Samsung се насочва към Home Appliances, към устройства, които могат да приемат сигнали от телефони, смартфони. Кажете ни за Galaxy S5. Какви са възможностите на този телефон за работа с други смарт устройства? Основното, което в момента всеки един говори, набляга се на името на наименованието един свързан свят. По един някакъв начин телефонът се явява като център в тази свързаност. Той може да бъде свързан с преносими устройства от типа на Galaxy Gear или Galaxy Gear Neo 2. По същия начин може да е свързан с всички останали устройства, които са Samsung във вашата къща. Чрез него може да управлявате климатика си. Чрез него може да го използвате като дистанционно за телевизора. От всякакъв начин можете снимките, които имате, да прехвърлите чрез функцията All Sharecast на вашия телевизор. Просто свързаността по някакъв начин прави живота ви далеч по-лесен. Като казваме Galaxy S5 и Samsung, защо Viva.com? Какво ви свързва с Viva.com и защо Viva.com представя един ключов продукт за Samsung? Ние имаме отлични взаимоотношения с всички мобилни оператори в България. Изборът за партньорство с Viva.com е това, че ние представихме първото свързано устройство Galaxy Gear Neo заедно, което се случи през есента на миналата година. Това е нормално развитие на тези взаимни инициативи да представяме иновативните продукти на българския пазар. От тук на къде? Този продукт вече ще се появи на българския пазар. Кога? На 11 април ще бъде наличен в търговската мрежа в България. Можете ли да кажете малко повече за цената? Каква цена ще бъде? Все още не съм в състояние да коментирам цената, но тя ще бъде достатъчно атрактивна и привлекателна за клиентите на всички мобилни оператори в България. Към него ще видим ли и други допълнителни аксесуари? Да, по принцип тенденцията в Samsung е във всеки един момент, когато представя нов продукт на пазара, да представя заедно с него цялостно решение. Говоря за S-View кавъри, гълъвчета, свързани устройства типа на Galaxy Gear Fit и Galaxy Gear Neo 2, които ще бъдат налични в самото начало на предлагането на продукти на българския пазар. И всичко това ще бъде налично на българския пазар от 11 този месец. Да. Много ви благодаря, желая ви успех и до скоро. И аз благодаря.